В Македония, например, има дружество на египтяните или на египците. Аз първо помислих, че става дума за някакъв ромски клан, за цигани, нали? Защото какви египтяни в Македония? И най-официално ми обясниха, че тъй като някога Александър Македонски е стигал до Египет и е общувал с Клеопатра, тя е изпратила някаква група от египтяни, също са идвали на посещение. И естествено, като са дошли, са се родили, нали, деца, останали са тук и така нататък. И от тогава още в Македония живеят и истински египтяни. И дебело подчертаваха, ние не сме араби, като тези, дето сега населяват Египет. Ние сме, казва, истинските египтяни, които са съхранени на тази територия. За всички скептици публикуваме тези статии от македонския печат. От тях става ясно, че от Дружеството на египтяните в Македония не само твърдят, че наброяват 1 милион души и искат да бъдат споменати като официално малцинство в Конституцията на страната, но дори настояват между паметниците на Александър и Гоце Делчев в центъра на Скопие да бъде издигната пирамида заради техните юнаци, дали своя принос към общата антична история на страната. Македония, на цел свете му дом.